Ако си мислите, че това е шега за 1 април, не е. Хора, аз се отказвам от YouTube кариерата си, защото имам доста работи и трябва да продължавам все по-напред. Няма да си трия канала и всички мои приятели, които ме подкрепяхте до сега, благодаря ви. Абонирайте се за моя канал, аз няма да го трия. Хора, моля ви се, не ме изоставайте, както аз вас. Може би след година или половин година ще се върна. Хора, това не е наистина шега за 1 април. Ако се стреснахте, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. В момента се шегувах и е 1 април. Хора, честит 1 април.